Здравейте! Рисувам едни малки квадратчета, едни малки пространства в индигово, лилаво, много малко тревисто зелено и сега слагам едно медно фолио. Като искам да разкажа за кратката символика на тези малки творения, които ще станат като бижута въпросните картини. Лилавото е цвета на интуицията. Лилавото е цвета на подсъзнанието. Лилавото е... Да. Имаме помощник. При него магията е много първична, много земна, много червена. Тя ни присъства тук. Но с Борис се учим на търпение. Не знам кой се учи на по-голямо търпение. Дали мама или Борито. Но определено Борис ми помага в картините и в всяко мое ново начинание. Особено когато е буден.